Изкачих целия хълм, докато не стигнах на пътя и не спрях. Шофьорите ме гледаха доста странно, тъй като бях само в нощни шорти, тениска и напълно бос. Чувствах се доста изнервен и несъмнено притеснен, но не можех да се върна. Това нещо беше в леглото ми. Тя ме докосна. Бях в шок. Мисълта за това не спря да се разхожда в съзнанието ми. Не можех да го спра. Нещо извибрира в джоба на шортите ми. Просто гледах устройството около минута, докато си мислех как се озовало в мен. Не го бях взимал. Отключвайки екрана, видях, че имам съобщение от Кира. Думите накараха сърцето ми да се размърда и дойде второ съобщение. Изведнъж трета вибрация се появи. Съобщенията спряха, но аз схванах картинката. Това нещо знаеше къде е. Отпускайки ръцете си в разочарование, знаех какво трябва да направя, но не исках. Оплаквах се на себе си. Не исках да се връщам. Но исках Кира. Трябваше да знам къде е тя. Но това може да е лъжа. Какво исках? Безопасност? Разкаяние? Кира? Исках Кира. Затова здраво стиснах зъби и се принудих да се върна обратно. Изминах целия път до къщата, пренебрегвайки всички изгледи и викове, които получих от хората. Бях съсредоточен и не можех да загубя следите от мислите си. Когато стигнах, погледнах прозорците за няколко секунди и се замислих за сеите долу. За тяхно щастие бяха излезли. Обикновено излизаха. За момент завидях, че нямат същия проблем като моя. Написах съобщение. Изчаках, но разбира се нямаше отговор. Развълнуван вървях към входната врата. Беше 3 след обед и аз имах най-лошия ден в живота си. Дишайки, спрях да се движи и се насилих да вляза в къщата. За щастие там беше празно, но искрено не знаех какво да чувствам или правя. Просто очаквах някой скапан призрак или каквото и да се появи и да каже къде е приятелката ми. Официално бях луд. Написах съобщение. Докато чаках отговор, си направих чай. Внезапно огладнях, затова припекох няколко парчета хляб и нарязах малко сирене. Също така се преоблякох и седнах на дивана с лека храна, чакайки. Вече стана 4 и нямаше отговор. 5, все още нищо. Станах и реших малко да подредя. 6, 7, 8. Къщата беше чиста, бях с направил още ядене, изчистих всичките си имейли, прочетох няколко глави на една книга, изгладих дрехи и стана 9. Най-накрая пуснах телевизора и превключвах каналите. Докато слънцето залязваше, чух плъзгане, което идваше от спалнята. Моите спокойни нерви се изостриха още веднъж. Това въобще беше ли нещо? Плъзгането се чу отново, още по-силно, сякаш някой си търкаше ръката в стената. Бях замръзнал. Заглуших телевизора. Боже, защо това се случва? Настъпи тишина за няколко минути, достатъчно за да помисля, че не е нещо сериозно, но след това чух удар. По дяволите, определено имаше нещо там. Буквално плачех отвътре. Цялата ситуация беше нереална. Абсолютно нереална. Телефонът извибрира и вътрешностите ми изскочиха от тялото. Мамка му! Текстовото съобщение беше празно. Приглъщайки, погледнах към вратата. Там имаше нещо ужасно. Стоеше момиче. И просто ме гледаше. Треперех. Сърцето ми блъскаше, телефонът ми непрекъснато бръмчеше и не спираше. Момичето, нещото просто ме гледаше и не се движеше. Самият аз отказах да разтъркам очите си, страхувайки се, че ако мигна ще се случи нещо. Страхувайки се, че ако сменя позицията си, тя ще ме нападне. Нещото пристъпи напред и застана на прага. Черна фигура. Защо не включих лампите преди това? По дяволите, трябваше да ги включа. Телевизора създаваше трескави сенки в стаята, правейки всичко толкова по-лошо. Направи нещо. Казах си. Трябва да направя нещо. Преглътнах, устата ми беше напълно пресъхнала. Телефонът най-накрая спря да вибрира. Къде е тя? Попитах, докато все още я гледах. Тя се люлееше толкова леко отстрани.
Джеймс. Гласът дойде отвън и обърнах глава надясно. Това бе гласът на Кира. Погледнах отново към вратата и видях, че той е изчезнал. Току-що изчезна. Изведнъж станах и се затичах към прозореца, откъдето дойде гласа и погледнах навън. Претърсих задната градина, където беше пейката. Някой каза името ми. Някой определено каза името ми. Обърнах се и беше точно зад мен. Изкрещях. Нещото се приведе към ухото ми с черни дрехи, кал, скрити очи. Аз се облегнах назад на ръба на сълзите. Това беше толкова близо до мен. Исках да го ударя. Исках да бягам. Исках да направя нещо. Топлите й устни докосваха върха на ухото ми. Докосването ме разкъса и цялото ми лице изгаряше. Чувствах се задушен, сгъстен. По дяволите, това беше над мен. Бях притиснат до перваза на прозореца. Тя говореше с гласа на Кира. Шепнеше. Беше толкова неудобно близко. Не трябва да съм тук. Не мога да изляза. Това не съм аз. Къде си? Попитах я веднага, щом спря да говори. Не знам. В стая съм, от която не мога да изляза. Трябва да дойдеш да ме измъкнеш. Преглътнах. Все още бях замръзнал на място. Как стигна там? Ходех. Някой ме удари. Бях отвлечен. Събудих се тук в тази стая и не мога да изляза. Защо просто не ми каза къде е тя? Трябва да ми кажеш къде си. Не мисля, че съм тук. Не, това е мястото, на което съм. Не го познавам. Нейният горещ дъх напусна ухото ми и тя се приближи към мен. Изпотих се, почти готов да умра на място. Енергията, която усещах, беше прекалено голяма и не можех да се справя с близостта. Но трябваше да знам. Кира, къде си? Попитах раздразнен. Джеймс, аз... мисля, че съм мъртва. Вече ядосан избутах нещото от мен със злоба. Ядосан и разстроен. Затрупан от всичко. Тя обаче едва се отдръпна. Просто се припъна няколко крачки назад и стоеше зад мен, докато се задъхвах. Защо просто не можеш да ми кажеш къде точно се намира? Извиках аз. Телевизорът изведнъж се изключи и аз бях погълнат от тишината. Внезапно оплашен от случващото се, аз бързо хванах телефона и включих фенерчето. Осветих района, където последно видях нещото, но тя беше изчезнала. Поглеждайки наляво и надясно, бях сам. Но не се чувствах така. Тръгнах през стаята, включих лампите и за мое щастие беше изчезнал. Телевизорът отново се включи. Дали си беше тръгнал? Бях затънал в собствената си пот и огледах всички стаи. Изглежда, наистина вече бях отново сам. Издишах и се разплаках. Избърсах лицето си и изключих фенерчето. Това, което забелязах обаче, бяха не само празните съобщения, които бях получил по-рано, а и приложението Google карти също беше отворено и не показваше моето местоположение. Показваше ми къща на няколко мили от нас. Сълзите ми спряха и мозъкът ми отново започна да функционира. Това е мястото, където е тя. Оглеждайки се наоколо, очевидно нямаше отговор, но се чувствах сигурен относно това. Тя беше там. Кира беше там.